коментарът ти за мача? Какво да ви кажа, не ми се говори. Втори път получавам 5 гола, тежко ми е. Какво да направя? Има и такива мачове, както се казва. Неприятно е, но пък... Ай, Боже да не се случи. Твоите съотборници общо заето те защитиха, казаха, че не са само твои грешки на някои от головете, но пък знаеш, че имаш и такива, които веднага ще те погнат. Знам, аз никога не съм крил и никога не съм бягал отговорност. Примерно при втория гол моих на центрирането да излезам да я боксирам топката, но какво да направя? Вкарват се такива гола. Какво си казахте в съблекването, ако една е тайна? Не, нищо не сме си казали, така говорихме си, че преди малко, което ви казах, че трябва да се случи явно в този матч, случи се и от тук нататък да продължаваме напред. Георги, ти си капитан на отбора, не смяташ ли, че малко си бяхте повярвали след отличния старт на сезона като цяло? Не мислиш, че малко така самочувствието беше дошло в повече? Се върнем два дена преди да дойдем тук на аерогарата, ви казах, че един отбор като опрям до стената прави чудеса. Явно ние не го разбрахме и заради това се изпатихме. Но това е, виновни сме. Какво да направим? Не смяташ ли, че поведението на Левски на терена не беше достатъчно сериозно? Сега почвате с един матч и е нормално сигурно да има такива критики, но случват се такива неща. Не е падал Левски за първи път. Наистина неприятно с този резултат да паднеш, след като вървиш по една възходяща линия така. Сега основният въпрос е Левски да се върне на възходящата линия. Смяташ ли, че този резултат може да ви събори по някакъв начин? Не, че ви оправдавам за слабата игра и загубата, но Спортинг всички знаем. Въпросът беше, че така медиите направиха, че Спортинг се научи отбор от В група. Може така да ни изиграва лош шега на нас. Заради това е силен Левски и доказал го много пъти, че след такива матчи успява да се дига. Какво ще кажеш на тези фенове? Някои от тях дойдоха до тук с автобус, дълго пътуване. Неприятно. Неприятно да дойдеш да подкрепиш отбора с толкова дълго пътуване. Какво да им кажа? Освен да им се извиниме, друго не мога да им кажа и да ни подкрепят и по-натам. След третия гол Серджино Гинс, карали си, че не вкарваш бързо топката в игра, няма вадиш, понеже ти тичеше нещо, викаш. Не. Не сте разбрали правилно. Грин искаше да не се рита топката, а просто да се разиграе отзад и така да се изнася топката, а да не се рита напред. Няма проблеми с Грин.